Always been the type of dude to defeat my clique. I know that without the fans, I ain't shit, but y'all better read my lips. I don't spit raps that's ill for you to just hack and steal and leak my shit, so peep my drift. I hope y'all don't think y'all helping me out with that shit. Здравейте, аз съм Дейви. Днес ще ви покажа как да научите странично колело, така нареченото циганско колело. Рундат и рундат задно салто. Това са един от основните трикове в фрирана, паркура и трикинга. Нека да започваме. Започваме с страничното колело. Заставате с разтворени крака, малко по-разтворени от рамената. Дигате ръцете в страни. Поставяте едната ръка, първата, трябва да е опъната, както и другата. Слагате другата и добутвате. Също трябва да си ви много опънати и краката и ръцете, задължително. Защото ако ги свивате краката и ръцете, ще се получи ето това като butterfly twist отстрани, някакво подобно. И нищо няма да се получи. Трябва, като правите страничното колело, винаги да минавате максимално през стойка, да няма гъл в раменете, защото няма да се получава нищо. И ето как трябва да стане. Ето през стойка. Стегнати ръце и опънати лакти. Вие започваме с рундата, ще ви покажа темповия подскок, който също е много важен за рундата. Ето, ставате се едно, ще скачате скок дължина, скачате напред и по земята, като оставате задния крак маковия за рундата, да е отзад и предния леко присвит, както също и задния. И не трябва да скачате нагоре и да правите така, а трябва да е дълго и напред, да изтегляте както с краката и с ръцете, да изтегляте напред. И трябва да се получи ето това. Fireplace, cause around that time my stocking is going up. Feels like a victory bittersweet, cause the bigger I get, the bigger the wedge between the relationship of me and my bigger bro. Hear what I said? Feels like the shit was switched on me. Правите рундата, не трябва да имате ъгъл в раменете, трябва също пак да се видушите, нито да отпускате кръста, нито да сте така, нито така, пак като страничното колело да сте прави като дъска, защото засилите и имате ъгъл в раменете и се обърнете, ще стане такъв рундат и нищо няма да се получи. Да започнем с подготовката за рундата. Заставате, правите като странично колело, вече като сте горе в стойка, събирате краката, падате и като докоснете земята с краката, изправяте трупа и ръцете нагоре. Почваме с рундата и с засилката. Засилват се и правят темпо подскок, както ви казах. Земята напред, нито свивате лактите, нито краката. Засилите и направите темповия подскок, събирате също колелото, краката горе и изправяте трупа. И вече трябва да го направите всичко плавно, като след рундата, като стъпите се събраните крака, трябва да се получи отскок нагоре с опънати крака и обтегнати ръце нагоре, които замахвате мощно и вдигате до ушите. Трябва да се получи ето това. Relationship of me and my bigger bro. Hear what I said? Feels like the shit was switched on me. Everything I do for the nigga and the nigga know I would do anything for him, but the nigga refused to quit just straight shitting on me. Keeping your distance. Стигнахме и до рундат салто. Като направите рундат подскока, трябва да сте като дъска, краката леко отзад да ги оставате, да не си изваждате таза или да сте огънат. И подскочите мощно нагоре, дигнете ръцете до ушите, краката ги дигате към раменете и раменете не трябва да слизат към коленете, защото се получава това, а трябва да се получи ръце, крака и от тук вече тръгвате в салто. For the nigga and the nigga know I would do anything for him, but the nigga refused to quit just straight shitting on me. Keeping your distance probably best if you don't wanna fuck with me, but you know me probably best. Fuck pity, you want that, you know it's Layla Ali chess. Ако искате да правите високо рундат салто, високо и бавно, оставате след рундата повече назад краката
нали, махате и фащате групата отзад. Високо и бавно салто се прави с оставащи крака отзад и фащане група отзад. Best. Fuck pity, you want that, you know it's Layla Ali chess. Tough titty, the problem, you got a problem, you think that I'm already set. So I'ma look down on you, just be proud of me. You already got my respect. I ain't trying to say something I regret. So I'ma just stop chasing the pain. Също ако искате да направите високо рундат салто и бързо, пак оставате краката отзад, махате на ръцете, фащате групата само че отпред. Got my respect. I ain't trying to say something I regret. So I'ma just stop chasing the pain and let you deal with the fact that we don't get along cause I got a big face in the game. Sometimes I feel like fuck my life. I fuck with a few niggas that I know if my chick was a shady